Дай надолу. Дай нататък. Сага паокита. Маляка. Дай газ, ле. Ти не може да ме изпревариш. Трета удари. После. Загасна. Видя ли? Не е лесно да ме изпревариш зимата. Аз пуха направо, снега се топи отзад. Чакай де! Айде! Да не идва кола. Не. Тък му ми викам, чай да видя някаква кола, да няма и то до мен майна. И виж, няма да пикне, виж какъв тъп селен. Много тъп майна. И ще ме изпреварва от дясно, глупак. То е хубаво да изпреварам, а да пикне. Ами да. Случайно се обърнах майна. Мотора както такова. Се бях лъзнал. Както шуми супер яко. Ко правите, бе? А? Как дърва, бе? Как дърва, вика? Ще въглобът, бе? Айде, отиди. 500 лева е глобата. 500. Кой ще даде тези пари за тия? Ебах, чували ли го пълна? Бонукес, това вика сече. А? Бонукес вика, това сече. Кое? Там му показвам му някой. Как ще го носят на мен? Ще го бубнат са на 2 на 3 или единия ще го тегли. Тия са вървили, човек. Айде им как ще потеглим се. Чай да слезе. Слезе? Не. Турбо, момчета! Брат, искам на трета ризачки сега там на асфалта. Не мое, бе, брат. Страх ме ще падне. Ще изтупкаме, да? Искаш да се ударим лошо нещо? Не. Чупим някой крак. Ти си готов винаги, нали? Ми готов съм. Да се поломим. Сага паокита. Уиме го. Сто механаки. Параксено. Церого. Абе, нека колко ще петишка да си. Хубави. Айде още. Страхте, бе.
вземи го де.